В това видео ще ви покажа как мини смарт ключ ще поставя в един ключ за осветление. Ето такъв. В ключ за осветление при мен има такава възможност, защото ключа се намира до контакт и оттам мога да взема нулата. В видеото, разбира се, ще правя често гафове и вместо ключ ще казвам контакт, но вие съобразявайте и не забравяйте, че накрая винаги има виц. И така, това, което виждате вътре в тази кутия е смарт микро, всъщност мини. Това е мини. Тук съм се опитал да го напъхам да видя дали ще има място. Има място. Кабелите са и малко по-дълги, аз винаги оставам дълги кабели, тази инсталация съм е правил. И ще се опитаме с това нещо да управляваме тази лента горе. И така, този мини смарт ключ за лампа по принцип би трябвало да се използва, затова е толкова малък, да мога да сложите в кутията на ключа за лампата. Съм го вързал към 220 вече, за да ми е по-лесно да добавя това устройство към софтуера Smart Life. На място е по-лесно, отколкото да правя това нещо там, където ще инсталирам самия ключ. Така, добавяме девайса. Това го намира автоматично. Така, това е паролата. Сега трябва да я напиша. Вие няма да гледате. Добре. Показва, че се е свързало. Activate device. Да, свърза се вече. Така. Тук пишеме лента тераса. И сме готови. Да. Включва се. Я да видим. Сега тук включва. Изключва. Малко бавно работи това чудо, е. Така. В момента е изключено. Вързало се е към мрежата и е изключено. Аз обаче го включвам от контакт. И сега какво ще се случи, ако се опитам да го изключа от самото устройство? Изключва се. Тук на контакт все още е вързано. Сега като махна клемите, би трябвало да се включи. Да, така се и получи. Значи работи чисто като логически елемент. Ключа готино е. Това, което не е готино обаче, е, че при нас нашите ключове, както е в случая да речем, ето този тук на стената, тук и да искам, няма как да го вържа този мини смарт ключ, защото тук нямам нула. И така е почти навсякъде, където ключа е по-отделно. При нашите инсталации до ключа ходи само фаза и към лампата отива фаза, защото обикновено там, където се намира самата лампа, е свързано директно към нулата, единия край.
И ключа всъщност прекъсва само веригата на фазата. И тук, докато монтирам, без да искам, направо да се разгуби целото. Поне да ви покажа какво представлява. Това е бутона за ресетване, не е за светкане. Ресетва системата, горе-долу, това е релето и тук е електрониката с Wi-Fi. Всичко е вързано. Сега остава да се опитам да напъхам това нещо в кутията, да видим дали ще стане. Да, събра се горе-долу. Тук малко съм го преместил. Отгоре на всичко съм го и обърнал. Но на кой му пука. Сега както се вижда, къде ми е входната врата и този ключ е тук. Непредвиден, защото тук нямаше осветление. Жената ме накара да направя. И това осветлението ще го тестваме малко по-късно, като се стъмни, защото сега не се вижда хубаво. И тук да добавя, че това приложение също има таймери, може да поставяте колкото си искате таймери. Рибар хванал отватната рибка и казал: искам бизнес, къща и кола. И какво избираш? На кредит или на лизинг? А ти какво избираш? На тиган или в рекюрник?